властите от двете страни на границата търсят решение на проблема с затрудненото преминаване на тежкотоварни автомобили на граничния пункт Дунав мост 2. Срещата се провежда при затворени за медиите врати по настояване на румънските гранични служби. Все още няма взето конкретно решение. Обсъжда се отварянето на трето трасе, което да обработва постоянно товарните автомобили. Положителният отговор обаче трябва да дойде от румънска страна, на чиято територия се извършват проверките на граничния пункт. След вчерашните протести на шофьорите, които спонтанно блокираха движението в двете посоки по моста, днес трафика е спокоен. На подхода към съоръжението преди час имаше колона едва от 40 тежкотоварни автомобила. Шофьорите казаха, че изчакват на опашка около 1 час. Граничните полицаи продължават да работят на пълен капацитет. Товарните автомобили се пропускат на 4 вместо на 3 трасета.